Здравейте, аз съм Ирена Григорова. По земите ни има оставени много следи от древните ни предци. Едни от тях са красивите тракийски гробници, в които били полагани силните на деня, след като поемели пътя си отвъд. Днес ви каня на пътешествие до едно мистично място, дълбоко в планината Странджа. Могилен некропол Пропада. Освен ювелирните гробници, в него се крият и много тайни. Например, погребения на изполини, отпечатъци, от духове пазители и първите регистрирани следи от вампиризъм. Да започваме! Намираме се в местността Пропада, край Малко Търново, където е разположен един много мащабен некропол, който се състои от над 100 могили. Част от тях са проучени в рамките на няколко изследователски експедиции, последните от които от Даниела Агре, и са открити различни погребения с различен погребален инвентар в възвишението, едноименно Пропада. Най-ниско в самото възвишение стоят най-бедните и най-малките погребения, и колкото по-нависоко се изкачваме по самото възвишение, толкова повече стават и богатите гробници, като на самият връх на Пропада се намира и една от най-богатите гробници, от които са разкрити тук на това място. Ако го гледаме навсякъде около нас, ще открием ето тези шлаки. Тези шлаки са от времето, когато местните тракийски племена са обитавали тези земи, говоря преди повече от 2000 години, през античността, и те са изградили съответния некропол, като тук са били полагани и погребвани най-вече родарите, които са разработвали тези рудници, тези древни антични рудници, и са добивали различни ценни метали. През 2016 година този тук цистов гроб беше нападнат от иманяри и беше разграбен от тях, като съответно целият погребален инвентар беше пръснат наоколо, и открихме онова, което беше останало след иманярския набег през нощта. Едно много интересно погребение, което всъщност се оказа на един човек, който е над 2 метра висок, с огнено-червена коса, беше запазен скалпа му. Тазобедрената става, която също беше запазена, беше разгледана от тогавашния ми съквартирант рехабилитатор, и се оказа, че всъщност според него този скелет принадлежи на огромен за времето си човек. Предполагаме, че от 2 или 3 век след Христа този човек е дошъл тук, и много се отличава от местните, което ни навежда на мисълта, че тук са идвали също хора от други части на света, които също са изпълнявали рударска дейност. Най-вероятно това са и вече самите готи, които през именно този период от време атакуват империята. За съжаление, всичко метално явно са обрали, работили са с метал детектор, предполагам, и съответно погребалният инвентар, който не е метален, бяхме намерили натрошен тук. Не знаем дали е ритуално натрошен при погребването или в последствие при вандалският акт на иманярите, но факт е, че това, което намерихме, беше много така увредена керамика. Само на 5 метра от предната гробница попадаме на още 3. Да,
Това и там има. Това предполагаме, че е семейно погребение. Направени са разкопки от Даниел Агре, като е открит и ето този малък или детски гроб, в който се намери един костен биберон и едни камбанки. Предполагаме, че са били за самото дете да стоят над главата му, да му звънкат и да го забавляват по този начин. До самото семейно погребение се намира и още една гробница, която отново е добре проучена от археолозите. Можем да я видим тук. Отново цистови гробове, като страни са оградени с така наречената крепида, направена от камъни, естествено без спойка, която има за цел да държи целият могилен насип, за да не се свлича. Този гроб изглежда доста дълъг горе. Доста голям е, да. Доста голям. Отново явно погребаният човек тук е бил... Този различава се много по дължина от всички останали. Този наистина е двойно по-дълъг. Да, явно погребаният човек тук е бил доста голям. Това е от 4 век вече погребение, където вече със сигурност можем да предполагаме, че тук е бил положен човек от северните народи. Според надписите открити в Малко Търново, знаеме за едно племе костобоки, които са идвали насам и вероятно част от тях са се смесили с местните и са останали тук. Към полските племена също са с англосаксонски корен, но в крайна сметка ние само предполагаме, че е от тях. Този великанския гроб всъщност е в отделна могилка. Да, отново имаме, може би, някакъв тип семейно погребение, защото само малко по-надолу, в рамките на същата могила, оградена от крепидата, виждаме още 2 цистови гроба, които са от същия период. И те ли са великански? Великански не бих казал, смятам, че са с нормален ръст. Тези изглеждат с нормален ръст. Да, което ни кара да предположим, че това може би е вече и жената на съответния погребан голям родар тук, която е била местна и е с нормален ръст. В късна зима, когато няма листа по дърветата, няма толкова зеленина и може би заради самата почва тук, заради ородяването, самите дървета стоят като мраморно бели. Просто изглеждат мраморно бели. Тогава казваше страшно. Тогава наистина си е страшно да дойдеш тук и да се разхождаш. Да, защото в момента в една магична гора от бели дървета. В момента наистина е някакво много меко, приятно място. И ето, вече се намираме пред така наречената римска гробница. Отново вандали са съборили триъгълният камък, който стоеше точно на входа на самата гробница и са го окършили достатъчно. Самата гробница е така наречената римска гробница, което не означава на 100%, че тук има погребан римлянин, просто е от римския период на некропола. И ето вече достигнахме до следващата гробница, която отново е от римския период и по конструкция се различава доста от останалите гробници и останалите погребения в некропола, като тя е вече зидана гробница,
от ломен камък и е била... Имало и врата, която Имало се е врата отваря. навътре. Ето Виждаме жлебовете на гредата, която е държала самата врата. Тук пък от вътрешна страна имаме резе. О, значи отново се е затваряла отвътре, както на Старо село. Затваряла тази гробница. И другото, което е характерно за нея, че тя е била измазана, което спокойно ме навежда лично мен на мисълта, че може да е имало и стенописи. Какво е твоето обяснение за гробниците, които са се затваряли отвътре? Има няколко хипотези, като една от тях е, че тук става въпрос за хероони, т.е. процеса на хероизация, когато в самата гробница се извършва този процес, тя няколко пъти трябва да бъде посещавана от жреците и съответно те се затварят вътре, за да може да бъде завършена хероизацията на вече починалият херой. Тоест те при него, той вече е починал вътре и те стоят при него. И те влизат вътре, за да направят ритуала. За да завършат ритуала по хероизирането на вече починалия човек. Вероятно, другата причина е възприемането на вече мъртвия като не мъртъв. Тоест той има възможност, според тяхните представи, да излиза и да напуска гробницата си и да се движи сред живите. И тук, може би, е най-ранната препратка към съвременният вампиризъм, който през вече средновековието битува в нашия фолклор и се е запазил до много късно време. Имала е също и теракотна подова керамика. Част от нея можем да видим тук. Тази, която е с глините, дето в музея има. Естествено, много интересно, за мен специално са отпечатъците на различни животни тук. Това е от сърничка. Дали са случайни? Май не. Кое? Отпечатъци. Абсолютно не. Убеден съм, че умишлено са оставили тези теракотни плочки в така да се каже, сурово състояние, вече все още непригодни, като заготовки, на места, на които съответно да минат животни, защото щом стои този отпечатък от лицевата страна на съответната плочка, той определено е търсен от майсторите. Да, не е дефект. Не е дефект, защото ако беше дефект, щяха да го скрият. И какъв може да е смисъла на това в тази гробница да е имало отпечатък на куче или вълк? Има. Отпечатък на... Да, в музея. Отпечатък на сърна. Това са някакви духове пазители или как? Вероятно, да. Вероятно са свързани с търсената представа за задгробния живот на душата. Тя ме кара да се сетя за едно местно предание тук в Странджа, което разказва за един елен, който идва и се принася сам в жертва. Преданието разказва, че всяка година на светилищата на свети Константин и на свети Илия е идвал този елен и сам е лягал под жертвения нож, за да стане курбан за празника. Но хората най-редовно са го изчаквали да си почине, в някои случаи са му давали и вода, за да отдъхне, и един ден просто той е закъснял много. Те не са го изчакали да си почине, не са му дали вода, не са го заклали така неотпочинал и той от тогава е престанал да се явява по тези светилища. Вероятно този отпечатък от кошута е именно търсен архаизъм на тази легенда. Защо тази легенда е толкова устойчива в България? Чувала съм я в Чипровци, чувала съм я в Стара планина, сега я чувам и в Странджа. Предполагам, че устойчивостта на тази легенда е свързана именно с безсмъртието, с идеята за безсмъртието, за връщането от смъртта, след като бъде почетено от святото място. Тя е разпространена не само в България, тя е разпространена в целия средиземноморски свят. И тук е
именно смисъла на тази легенда, защото еленът е едно царско животно, то се свързва и с Слънце Бога, който идва през лятото и отново дава живот и отново се завръща, умира и пак отново се ражда. И това е вече тракийската гробница, която е от 5 век преди Христа. Предполагаме, че е на някой заможен тракиец, който най-вероятно е държал и самите рудници тук и добива на полезни изкопаеми. Като тя е била ограбена още през древността неколкократно, след което Александър Фол провежда спасителни разкопки. Открити са и измежду тях и един метален ключ, който е служил най-вероятно за заключване на вратата отново от вътрешна страна. Както виждаме, иманярите продължават да се вършат работата тук, търсят нещо, което го няма, но с тази дейност те допринасят за разрушаването на археологическият паметник. За разлика от останалите тракийски куполни гробници, тук нямаме ключов камък. Самите плочи са така изработени, че се самозатварят, самозаключват се и няма нужда от това нещо да ги държи от горна страна. И именно това говори за наличието на специфична строителна школа на локално ниво. Т.е. в Странджа е имало през античността строителна школа, която не съществува никъде другаде. Има ли други такива гробници в Странджа, които отново нямат отгоре етапа? Има. Мишкова нива е такъв тип отново построено пространство. Ами, това беше от мен за днес. Ако ви е станало интересно, натиснете бутона лайк, бутона абонамент или просто споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Искам да ви покажа и моята нова книга «Мистичните пътеки на България. 50 лековити и чудотворни места». Ако искате да я получите с отстъпка, отдолу под видеото ще пусна линк към моите издатели от Апостроф за поръчка. Това беше от мен. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.